Редвуд подпалвачи. През 1987 година опустошителна вълна от подпалване на домове и имоти минава през Редвуд Сити. Въпреки обширното разследване на случаите, направено от властите, те не могли да открият никакви улики, което в крайна сметка довежда до приключване на случая. 3 години по-късно един фермер открива една странна видеокасета извън града. След като властите преглеждат заснетите кадри, те откриват, че всъщност е запис, заснет от подпалвача, който показва как е подпалил 2 къщи. Докато 2 къщи горят, подпалвача може да бъде чут как зловещо се радва. Redwood City, California, 1987. Разследващите пуснали видеозаписа по местните телевизии, търсейки помощ от живущите там, да идентифицират момчетата от записа. Виновниците се оказват 2 тинейджери. Когато те биват арестувани, разследващите откриват още видеокасети, показвайки как те се дегизират като вампири и върколаци, както и заснемане на вестникарски заглавия относно 60-те подпалвания, извършени от тях. Един от извършителите бива осъден, а другия, който чуваме на записа, се озовава в психиатрия. Пенхърст. Пенхърст е болница за психично болни, която е била затворена в края на декември 1987 година. Самите кадри не са толкова смущаващи, но историята за тях е. През 1967 година болницата бива разобличена по телевизията от репортер, показвайки как деца живеят в нечовешки условия, също така и че персонала са малтретирали пациентите. Историята е, че на 4 май 2008 година 2 колежани изчезват. Няколко месеца по-късно изоставена видеокамера бива открита в сградата. Когато властите преглеждат записа, забелязват 2 колежани как проучват болницата. След като се качват по стълбите, камерата изведнъж спира и записа прескача към кадри заснети отвън, близо до болницата. Датата и часа показват 14 минути и 42 секунди, 33 секунди след частта със стълбите. След това камерата отново спира, пак се включва, показвайки дата 1 ден по-късно. Кадри от Бохемската гора. Тази група, състояща се от 1500 човека, се събира всеки юли месец в годината за 17 дни в Бохемската гора, също така позната като Бохемския клуб, принадлежащ на заможни хора, в които членуват около 2000 високопоставени и влиятелни личности на земята, измежду които президенти, министър-председатели, губернатори, висши правителствени служители и други. Измежду най-известните членове на организацията са бившите президенти на САЩ – Уилям Тафт, Айзенхауър, Никсън, Рейган, Буш старши и Буш младши. Смята се също така, че всички от присъстващите са членове на илюминатите. Клубът е известен със странните си ритуали, сред които един от тях е така наречения кремация на грижата, който членовете извършват пред огромна каменна статуя на сова. През 2000 година човек на име Алекс Джонс успява да се вмъкне по време на едно от събранията им със скрита камера и да заснеме така наречения ритуал кремация на грижата, за който много хора вярват, че се състои от човешко жертвоприношение. Eternal flame. Once again, midsummer sets us free. Ленард Лейк и Чарлз Инг. Ленард Лейк и Чарлз Инг са 2 серийни убийци, за които се смята, че са изнасилили и убили поне 25 човека по време на 80-те.
Лейк събира пари да построи килия за мъчения и студио за сняв филми в едно отдалечено ранчо в Северна Калифорния, като убива брат си и приятели. Властите биват уведомени и научават за престъпленията им, след като предсмъртно писмо на Лейк било открито. След претърсване на хижата им, те откриват няколко видеокасети като доказателство, че са убивали хора, както и брой от изгорени човешки части заровени. Кадрите, които ще видите, показват как двамата тормозят една от жертвите си. Това е единствена видеозапис, достъпен в интернет. Днепропетровските маняци. През лятото на 2007 година жителите на украинския град Днепропетровск преживяват вълна от терор, като стават потърпевши на едни от най-ужасяващите серийни убийства. В периода на 22 дни биват извършени 21 убийства. Ужасяващата част е оръжието, използвано във всичките убийства. На 23 юни същата година полицията хваща и арестува двама заподозрени след проследяване на телефона на една от жертвите и се оказва, че виновниците за масовите убийства са две 19-годишни момчета. Но това не е всичко. Полицията открива още повече доказателства в компютрите и телефоните на двамата убийци. Около 300 снимки и 6 видеоклипа, на които те извършват зловещи деяния, включително измъчването и убиването на хора и животни. Делото става известно в интернет, след като един от видеоклиповете бива качен в сайт, наречен The Ink. Хорош. Это можно неделю доставить. Ну, вот уже 4 минуты я снимаю. Так, это, все равно, я когда сделал дыхание, я сейчас придормажу. Я его уже... Все, он супер едет туда. А ну, дай ему. Това, което се случва след това, е ужасяващо и няма как да бъде показано в тази класация. Тези, които са заинтересовани, могат да напишат в търсачките следното: